Какво имаме тук? Боже мой, Logitech Pro X TKL Lightspeed. Това е нещо супер тежко. Брутално, с куп екстри функционалност, която е много яка. Специално създадена за геймери от самите геймери. Както може да видите, самия аз имам Logitech Craft, която е супер добра клавиатура за едитване и за браузване и за каквото и да е. С много тънки копчета, доста лека е, с уж голяма батерия, но да ви кажа честно, въобще не издържа много време. Има готин скролер горе, който се води Crown скролер, но сега няма да говорим за тази клавиатура, просто искам да ви кажа, че и аз имам Logitech, фен съм на Logitech. Клавиатурата ми е предоставена от Unboxing DNA, благодаря за което. В момента тази клавиатура, която са ми я дали, е черна. Може да си избирате между три цвята: бяло, розово и черно. Тази е черна с кафяви свичове. Между другото, предполагам, че клавиатурата е голяма колкото изображението или не. Ще разберем. Самата кутия е много елегантна и също така футуристична. Готина е с тонове информация, която може да си прочетете навсякъде. И най-интересното е, че вътре е включен и този много як твърд кейс за самата клавиатура, но за него ще стане въпрос след малко. Отзад се намира някаква лека информация за клавиатурата, където пише, че 10 keyless, както ви обясних, Lightspeed Wireless. Това е яката технология на Logitech за супер връзка. Има Lightspeed адаптер, Dual Shot PBT, стандарт layout, Programmable keys има и 1 милисекунда Responsive Rate, което е абсолютно много бързо. Тиксо, как се отваря това чудо? Предполагам така. Това е топа на топа. Направо е лудница, хора. Самата клавиатура струва 449 лева, изпипана до последния детайл. Това е кейса, който е вау. Имаме гумирано лого на Logitech и гумиран надпис Pro X TKL, който е модела на клавиатурата. Доста качествено изпълнение. Мерише много готино. Освен, че е текстилен, е и твърд кейс, което ще ви предпазва клавиатурата от всякакви влияния, изпускания и всичко, което сетите, което освен това е много удобно и за носене. Има си дръжка. О, боже, продължава да е яко и новичко. Така, тук имаме някакви инструкции, най-различни, ако някой иска да чете. Много прецизна и изпипана опаковка от Logitech с логото им навсякъде. Ще затворя кутията, ще продължим с нея малко по-късно. Това е клавиатурата. О боже. О боже. Хора, прилича на Батман. Уникална е. Няма го numpad, който за какво ви е, когато играете игри, или въобще кой го ползва този numpad вече, като имате тук цифри. Сета, никой не го ползва, не ви трябва. Има голям Enter, което за мен лично е доста голямо предимство, понеже много мразя клавиатурите с малкия Enter, който го слагат и се чуете как да го натиснете и е някакво супер гадно. Тук си е хубав голям Enter. Супер як е, имате си голям спейс, както си трябва. Въобще клавиатурата е напълно функционална. Мога ви кажа, че толкова готино черно няма никъде. Отзад имате две нива на градуси, 8 градуса, който ви осигурява 8 градусов наклон, ако искате да ви е по-удобно. Също ако не ви е толкова удобно с този голям наклон, може да си нагласите и с 4 градусов наклон, който е по-полегнал, но пак е супер удобен. Също така имаме гумирани кръчета отдолу за стабилност, когато си я сложите на бюрото. Няма мърдане. Много яко. Отгоре има USB Type-C за зареждане и On-Off бутона, който се намира класически от дясната страна на клавиатурите на Logitech. От тук, като продължим, може да минем през
този як въртящ скрол за увеличаване и намаляне на музиката, който не знам дали е програмируем, но може би не е. След това имаме бутоните за мултимедия, които са за спиране на звука, за превъртане напред, за плей, пауза и за превъртане назад. Два LED индикатора, единия е за батерията, другия е за Caps Lock или за главните букви дали са ви пуснати. Продължаваме там с бутона за RGB подсветката, който е също така Game бутона, който е да не ви се включват разни Windows комбинации, да ви изхвърлят от играта и тем подобни неща. Затова натискате го и се наслаждавате на пълен геймплей. До него имаме бутона за връзка с Bluetooth. Logitech G Pro XTKL е най-новият член в семейството при геймърските клавиатури на марката. Модела има 3 опции, както ви казах, за свързване, 2 безжични, чрез 2,4 ГГц и Bluetooth, както и с кабел, така че това, освен за зареждане, върши работа и за връзка с кабел. Размерът е компактен, като липсват целият numpad, както казах вече, за да имате повече място за вашия плод, движението на мишката също така, за да ви е по-спокойно. И механичните свичове са Logitech GX, които имат мигновена реакция и минимум 70 милиона натискания живот. Значи, повтарям, 70 милиона натискания. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Ще има да си цъкате цел живот, бате. Нека да включим, да видим дали работи въобще, което ще е интересно, ако не работи за чисто нова клавиатура. Но знае ли човек, с бутончето. Индикатора светна зелено. Това означава, че ни е пълна батерията. В момента свети в някакъв небесно-синьо или нещо от сорта. Много приятна светлина има. Външният вид се допълва по прекрасен начин от тази RGB подсветка, която казах. Това е димер бутон. С него може да намаляте светлината на подсветката. Тук, както ви казах, си е гейм бутона, Bluetooth връзката. Само да проверя и работи. Сега трябва да проверя дали имам съответния софтуер, който е за клавиатурата, но нямам. Добре, ще го изтегля. Много е приятно да се пише с тази клавиатура. Наистина много е удобно. Софтуера за подсветката се казва G-Hub. Сваля си се директно от сайта на Logitech. Инсталирате си го, което правя в момента. 200 мегабайта е, супер бързо се сваля, никакъв проблем. И докато чакаме да тръгне, да продължим да разглеждаме клавиатурата. Отдолу виждаме надпис Pro. Обичам да пише Pro. Значи има ли Pro, всичко е топ. Просто няма какво се обърка. Намери клавиатурата, ето я, 63% батерия. Модела, който изписва. Натискаме два пъти на нея и се отваря меню. Меню, което ви изписва различните функции, профили и ефекти. Пише колко горе-долу ви остава като време за работа. В момента на тия 63% пише, че остават 34 часа работа. Като цяло дават живот на батерията 50 часа с включена подсветка и до 80 часа с изключена подсветка, така че както прецените, може да си я включите постоянно, може да си изключите, вие да си преценявате. Тук, както се вижда, може да си избирате различните ефекти на цветовете. Имате Ripple, Color Wave, Color Cycle, Breathing, Fixed и изключено. Ни допусна до новите функции, ефектите, Breathing и Dim ефект. Така, от тук избираме цветовете, които са най-вероятно 1 милиард цвята. Цялата палитра от цветове имате. Каквото искате, може да си изберете. След това, ето тук вече ни отвори още едно допълнително меню. Имате Sync Lightning Options. Ако имате мишка на Logitech, която е от подобен клас на G-сериите, като G903 и тем подобни, които между другото аз имам една тук, която изглежда нещо такова, малко е мръсна и стара, но това ще не се използва много. Но тя също така свети логото на Logitech ето тук и с този Sync Lightning Options синхронизирате клавиатурата и мишката да ви светят по един и същи начин, което е още по-яко, за да нямате разлика в цветовете.
Тук продължаваме с опциите. Избираме, както ви казах, от най-различни 1 милиард цвята. Ефектът се прилага абсолютно веднага на момента. Както се вижда, червено, синьо, зелено, жълто, оранжево, лилаво. Тук си избирате точно какво да е. Гаранцията ви е 24 месеца. Теглото без кабела е 980 грама. 980 грама, казах ви, тежи си доста. Това си е близо 1 кг клавиатура, която като я сложите в този готин кейс и се става дръжка, направо мога да трепете него. Право мога да си я ползвате за ръкопашен бой. Размерите на клавиатурата са 150 на 352 мм. Не е много тънка. Моята клавиатура на Logitech, която е с дебелина едва милиметър и половина. Разликата в дебелината на двете клавиатури, тази е доста по-тънка от тази. Но да не забравяме, че все пак геймърските клавиатури се правят да са тежки и удобни, за да може да бъдат по-окей за игра, докато тази другата си е направена за работа. В кутията ще откриете, освен клавиатурата, вътре откриваме готиния 1,80 м дълъг кабел, който е с USB Type-C и нормално USB с лепенчица, за да може да си го прибирате. Много е мек, между другото, самия кабел, самата гума е много мека, не е от тия гадни китайски твърдаляци, дето едва ги свиваш. Освен това имаме и самия донгъл за връзка с компютър. Ето го. На Logitech. Не е зле. Не е зле. Всичко си има място тук. Влиза си много приятно. Както също така и клавиатурата си влиза. Ето така, хоп. Изключваме и я прибираме. И сме готови за игри.